Три грешки, които правят повечето хора, когато искат да отслабнат. Първа грешка. Спираш да се храниш след 6 часа вечерта, защото си мислиш, че след този час ти ще почнеш да качваш килограми. Ако направиш това нещо, има голяма вероятност да не можеш да заспиш от глад и дори да се събудиш през нощта, търсейки храна. Втора грешка. Спираш да консумираш точно определен продукт, защото си мислиш, че магически по този начин ще свалиш килограми. Истината е, че за да свалиш тегло, трябва да приемаш по-малко калории, отколкото твоето тяло изразходва. Трета грешка. Нямаш достатъчно активност през деня и разчиташ да свалиш килограми, намалявайки единствено храната. По този начин се обричаш на постоянен глад. Ако търсиш висококачествени и научно доказани добавки, които нямат токсини, нямат примеси, използват медицинска пластмаса, може да си поръчаш от сайтът на Proof Nutrition. Това са добавките, които лично аз ползвам всеки ден. А ако използваш промокод MARTY, ще получиш 10% отстъпка. Последвай ме за още полезни видеа. Ако искаш да помогна за конкретен твой проблем, запази час за консултация.